Здравейте, аз съм Георги, занимавам се с програмиране от 4 години и в момента заемам позиция фронт-енд инженер във фирмата Motion Software. За мен традиционните университети в България, свързани с софтуерно инженерство, са загуба на време и пари. Затова аз избрах SoftUni. Започнах с безплатния курс на SoftUni и там разбрах колко добре е структурирана програмата, лекторите са практици в своята сфера и са много добри в преподаването. След завършването на безплатния курс в SoftUni реших да запиша цялостната програма със специалност C-Sharp. По време на обучението реших да се свържа с кариерния център на SoftUni и те им помогнаха да започна първата си работа като IT специалист. Моят съвет към бъдещите курсисти на SoftUni е да бъдат постоянни и никога да не се отказват. След всеки модул могат да се обърнат назад, да видят къде са били, колко много са постигнали и че хубавото тепърва предстои. Професията като софтуерен инженер ми даде много. Ако се чудиш дали това е за теб, пробвай безплатни въведителен курс на SoftUni.